Донеси. Донеси я. Дай. Ела. Роко! Къде е играчката ти, бе? Играчката къде е? Хоп! Роко! Роко! Донеси! Хора! Иска да го донесе. Така, отиваме да вземем наградки, да направим няколко команди. Ето ги. Ще вземем от всичките по едно. Ето ги. Сега отиваме и Седни. питаме Роко за команди. Първо ще е Кака да го пита с команда. Ела, виж. Така седни. Ще бега там. Виж. Така. Роко, виж. Како я снимай? Чакай, бе. Колко мявко. Роко, виж. Седни. Дай лапа. Дай друга. Другата. Друга. Да. Роко, виж. Виж. Сега как прави снимка. Аз му направих снимка. Карай. Ти си куче, разбирам те, братко. И да, приятели, това беше всичко от мен. Ако отива да яде, чао!